си любов на цялата си душа и най-вече да те харесва, да те цени и уважава и най-вече да те подкрепя за нещата, които ти искаш да направиш в своя живот. Но ако тя не е съгласна, тогава ти какво ще направиш? Ще си кажеш: не ми пука, ще направя сам нещата. И не само това, но на теб няма да ти пука, ако тя не те подкрепя ли. Не, трябва да ти пука какво тя мисли за нещата, които искаш ти да направиш, защото вие сте заедно в този живот. От сърце, защото ако